Здравейте хора и добре дошли. Днес ще опишем двата канала с Крис според нас. Лично мнение. Между другото, Слави да Клашера на мен е един от най-любимите ютубъри, поради причината, че никога не се ядосвам толкова много. Не се сравнява с други ютубъри, въпреки че според мен е най-великият в България. И като цяло да. Крис, ти какво ще кажеш за Клашер? Да Клашера? Ми харесва, нали, много даже. Гледам, че го доста малък. Като цяло и самия ютубър е спокоен, много даже. И да, бих му дал оценка 10 по-скоро, защото е доста спокоен и не се мерки на игри даже. Да, за сравнение с други ютубъри е много спокоен. Примерно на Кралски го харесвам, че така доста се шегува, но обратната причина, поради която не го харесвам, е, че е доста нервен. И затова, например, според мен Клашера е доста по-спокоен. Сега ще отидем на друга тема, другия му канал, в който качва къде е ходил, класации разни. И да. Да, той също ми е доста любим канал, защото тези класации, доста от тези неща не ги знам и ми е винаги интересно. Но разбира се, гейминга повече ми харесва. Ти какво ще кажеш, Крис? И аз така мисля, повече гейминга и на мен харесва. Въпреки, че има по-малко абонати. Повече обичам да слушам гейминг. Да. И аз. Ами току-що чухте личното ми мнение с Крис. И така. Това беше нашето лично мнение. Ние бяхме Крис и Пламен. Чао!